Здравейте и добре дошли! Днес ще разгледаме как работят условните оператори if, else в Python, един от основните инструменти за вземане на решения. Условните оператори позволяват на програмите да вземат решения въз основа на зададени условия. Например, можем да проверим дали дадено число е по-голямо или по-малко от друго и да изпълним различен код в зависимост от резултата. Синтаксис на if. Синтаксисът на if е ясен и прост. Пишем условието след ключовата дума if, последвано от двоеточие. Python проверява условието. Ако то е истина, кодът под if се изпълнява. И ето един примерен код. H ни е равно на 18. И ако H е по-голямо или равно на 18, да се отпечати вие сте пълнолетни. Използване на elif. Elif се използва за проверка на допълнителни условия. Можем да имаме колкото пожелаем elif, но само едно if и else. И сега с този пример ще визуализираме как програмата преминава през всяко условие в зависимост от стойността на температурата. Ако температурата е над 30 градуса, ще се отпечати много е горещо. Иначе, ако е над 20, ще се отпечати приятно е навън. Ако е над 10, ще се отпечати доста е хладно. А ако нито едно от посочените условия не е вярно, ще се отпечати много е студено. Логически оператори. Логическите оператори ви позволяват да комбинирате или манипулирате условия. С тях може да създавате сложни проверки. И ето някои оператори. AND ще е истина, ако и двете условия са верни. И примера: хикс по-голямо от 5 и хикс по-малко от 10. OR истина, ако поне едно от условията е вярно. Хикс е по-голямо от 5 или хикс е по-малко от 3. NOT обръща стойността на условието, а хикс не е по-голямо от 5. А сега задача, която да проверява стойността number, дали е положително или отрицателно число. Днес научихме как да използваме if, elif и else за вземане на решения в Python. Разгледахме примери и логически оператори за създаване на по-сложни условия. И това беше днешния урок. Абонирайте се за още полезни уроци по програмиране. Ако имате някакви въпроси, поставете ги в коментарите. До скоро и до нови срещи!